Здравейте всички, аз съм Мартин Игнатов и това е моята стихосбирка "Очите на монаха". Искам да ви прочета няколко неща. Ще започнем с "Кога умра". Кога умра не ще загина, само с пари ще се спомена. Къде ще ме хвърлите, все ми е тая, аз имам продупчен билет за рая. Горе ще ида, долу ще плачат, песни пейте в здрачат. Докле съм тук не ще ви забравя, винаги в сърцата ви ще добавя. Врагове и приятели да се помирят, да не забравят какво им носи смехът. Дали ще ме пратят тук отново не знам, но съвестта ми е чиста и не ме е срам. Продължаваме с "Чакай или ме намери". Чакай или ме намери. Две лица, четири очи. Целуни ме и мълчи. Две сърца едно до друго, на които може да помогне само Богу. Ако искаш чакай, ако искаш звъни. Защо да сме далече, моли се и ни обедини. Парите ти може и да не ми трябват. Не е ли по-важно децата ни да се радват? Обърнахме си гръб поведнъж. Мислех си, че заслужаваш по-добър мъж. Както и да ти звучи, намери ме и си го получи. Те са горе-долу доста добри стихотворения. Сега нека прочетем "Черната перла". Послушна си, да, знам. Да ти призная, всичко не ме е срам. Да вървиш по пръсти, на пръсти по моето сърце. Водител съм на голямо стадо овце. Ще лазя в краката ти като гущер. За да ме задържиш, ще ти трябва смелост. Направо върви, не дей се предава. Само кажи и всичко лесно ще става. Черната перла е твоето име. Искаш да чуеш моето "да", но след мен и срещу мен пепел диме. Аз съм мъж за поне две чада. Книгата е от 2022, стихосбирката на издателство Българи, София. Може да се поръчате, след като ме последвате или ми пишете на някой от тук изобразените профили в Twitter, Instagram, TikTok или YouTube. Може да ми оставите контакти като имейл и аз ще се свържа с вас, за да ви изпратя. И сега бонус. Две очи. Две хубави очи в нощта ме мъчат. Като ангел-хранител не ще ме отлъчат. Едно хубаво лице в студени дни. Идва и си отива, не ще го замени. Безкомпромисен дух тялото ми обитава. Когато го засегнат, усмивка дава. Грешките на хората могат да те натъжат. Двама души в брак влизат, за да се уважат. Бедността си никой не признава. Всеки обича по-малко слава. Живота често така се нарежда. Пада ти гарда и губиш надежда. Не си от най-успешните днес. Важното е утре да идва с интерес. Две хубави очи в тъга заспиват. С условие предаване повече да не биват. Също и в Истор се подава стихосбирката. Ако бързате, не можете да ме чакате. Може да намерите в Google също. Нека да прочета и анотацията по моето представяне за книгата. На 29 години съм, израснал в гето и в квартала на богатите. Вие ги знаете като циганската махла и курортния комплекс "Златни пясъци". Не съм бил в нужда, но не съм и от снобско семейство. Вярвам в това, че светът и човекът не са създадени по случайност. Редовно посещавам църква и зачитам теориите и мненията на всички като нещо неприкосновено и лично. Работя също и в сферата на туризма. Стихосбирката "Очите на монахът" ми е първа книга. Пиша и криминален роман, който е в малко в застой. Сменил съм немалко професии, живял съм и в чужда страна. Наричан съм от младежи българският Еминем и новия Ботев. За мен са чували не повече от 200 човека преди да издам тази книга. Оценявам всяко мнение и градивна критика. Стихосбирката е съвкупност от житейския ми опит и виждания в бъдещето. Описвам любовта и войната в нея. Разказвам по-малко за Бог и за природата. Креативното писане се отличава в рими, които като това носи изненади за читателя. Стойността на книгата е в това, че е нова, свежа, различна, ексцентрична, автентична.
може да ви накара да си вземете поука или просто да приемете живота такъв какъвто е. Да приемете това, че всеки има с какво да се похвали. Изразявам често дилема и понякога метафора. Моята муза са най-вече жени и момичета, приятели и семейство. Вярата ми в доброто и впечатлението от злото ще ви накара да се запитате кой е той, какво иска. Благодаря ви много. Това ще е всичко за от мен. Ако искате да ме подкрепите, може да сабскрайбнете, там лайкове, фаловъри, абонаменти, да си поръчате най-вече книгата, за да може да стигне до повече хора. Или да я подарите на някой. Скоро!